Фания, с двете ръце. Стоп, кажи стоп, кокошка. Ета, вижте, отзад ето яде хляб, Пабло. Фания, с двете ръце, с двете. Ела, чакай, аз ще хвана една. Чакай. Ела, чакай, вижте, сега като дойде да яде хляб. Пита. Пита, кокошка, ела да ядеш хляб. Чакай. Ти ще я хванеш сега. Чакай. Кокошка, пита. И сега като дойде, чакай. Ето, виж, кокошка е тук. Пак. Ходя, Фани. Аба! Избега! Фани, тая дето е горе, Фания! Фани е опашката, тая дето е горе, Пабло! Тая е тука! Фани е тая! Избега!